Тази вечер. Заповядайте най-отпред. Бързо напред всички. Страхотни. Я една обща снимка. Съберете се близичко. Усмихнете се. Заповядайте, госпожо Йовчева. Соло. Момичета до 7 години. На 4-то място е Полина Пенчева от танцова школа Крис. Трето място за Габриела Бакалова, танцова школа Крис. Второ място Даная Иванова, супер форма. Даная, да излезе напред, Даная. И на първо място Елица Делева Тангра. Дуети. Трето място за Лиляна Митрева, Яница Войнова, Sunshines. Второ място Нелия Недялкова, Виктория Начева, Sunshines. Минавайте напред, за да може да ви наградят Нелия и Вики за дуета. И първо място за Полина Пенчева, Габриела Бакалова, школа Крис. Второ място за Слънчице, Sunshines, танцов клуб Sunshines. Слънчице, минете напред. Получавате и купа. Хубава снимка с купата и усмивки. И на първо място Палови маймунки, супер форма. Хайде с наградите на обща снимка с госпожа Йовчева, с много усмивки. Благодарим на най-малките участници. Продължаваме нататък със състезанието.